Здравейте и добре дошли в Шепотът на книгите. Правя бързо включване, тъй като в това видео ще ви покажа представяне на книгите на авторката Марина Константинова, която е от град Добрич и гостуваше в Домът на писателя в град Бургас. За мен беше огромно удоволствие да присъствам на представянето на нейни книги, сред които са първата роман за живота на Дора Габе, както и Мълчаливецът, романизирана биография на писателят Йордан Йовков. Марина Константинова е от единствените, може би, автори, които е писала за тези двама писатели по точно този начин. И стихосбирка между лятото и есента, както и още много други нейни стихосбирки. Една авторка, която толкова се радвам, че се запознах лично с нея, че се запознах с нейното творчество и тепърва ще чета нейни книги. Авторка, която толкова докосващо пише. Аз наистина не мога да спра да чета нейните стихотворения. Препоръчвам ви я. Потърсете нейни произведения, защото има какво да откриете. Повярвайте ми. Здравейте, представете се. Казвам се Марина Константинова от град Добрич. По покана на бургаската група на писателите съм тук. И специално със съдействието на Роза Симова, която ми е студентка и приятелка. И много съм щастлива, че дойдох да се запозная тук с бургазлии, с пишещите бургазли, с артистичната бохемска група на Бургас и да им представя моите книги. Новите и не толкова новите. Добре. Коя е най-новата ви? Около 20 творчески проекта. Най-новите са Мълчаливецът. Тази година са Мълчаливецът, посветена на Йордан Йовков, и Невидимият свят. През 22 година издадох преди тях първата, посветена на живота на Дора Габе. Чудесно, как се приема от читателите? Пише и поезия. Приемат се много добре книгите. Има търсене. Какво бихте ни казали, например, за Навръх тишината? Навръх тишината е от 2010 година, 2009 и една стихосбирка, посветена на едно изкачване в планината. Излиза, че аз много обичам планината, въпреки че рядко ми се случва да ходя там. И има много любовна поезия в нея. Интересни са тези три книги, които издадох, направих заедно с едни приятелки художнички, Динка Димова и Вера Пенева. И Диви ябълки, първо Диви ябълки 2006 година, след нея Небесни ескизи 2014 година и между лятото и есента 2020 година, точно когато се появи вирусът. И нея година аз не можах да я представя, но я представях на следващата година, 21-а, и тя съвпадна с изложбата на едната от художнички и беше представена в галерията в град Добрич. Тя е юбилейна книга, от която части от моите всички поетични книги, около 9, съм включила най-доброто от тях. И много съм щастлива, че я направих.
Тя също много се харесва. В момента се печата. Тази година съм с 3 нови книги, което не се е случвало никога, за мое щастие. Тя е книга "Принцът в зелено" се казва и е посветена на Анастас Петров, патриарха на българския балет, който е от Добрич, и честваме 125 години от рождението му, и аз в негова чест и в негова памет направих тази книга и в момента се печата. Ще излезе до 25 този месец и ще я представям заедно с изложба за Анастас Петров, заедно с Литературния музей от Добрич в София, в Софийската област. В края на месеца, там точно на 1 ноември. Чудесно. Това е общо взето около мене. На Бургас, с която отдавна искам така лично да се запозная. Единствено Роза Боянова познавам от групата, защото в недалечното минало, вече не си спомням коя година, нашата група от Добрич беше тук на гости на Бургас, на Бургаското сдружение на писателите една година. Мисля, че пак есента беше. И тогава имахме една незабравима вечер заедно с тях. На мигове, когато има вдъхновение, иначе писането не върви. Ако така седна да пиша едно сухо без никакво вдъхновение, не става. Трябва да има мигове на вдъхновение, за да вървят нещата и да мога един текст да го почна и да го довърша до края. С биографичните романи аз започнах 2012 година, когато издадох "Златния венец", защото тя е посветена на археолога Георги Китов. Героят в книгата в съвременния план е прототип на Георги Китов. Георги Китов почина мирно на душата през 2008 година и аз тогава, няколко години преди това, така, като видя някакви публикации, защото той имаше много открития тогава, ги изрязвах от вестника и си ги събирах и се чудих защо ги събирам тия работи. Просто ми харесваха. Любопитно ми беше. Така въображението ми раздвижваха. Обичах да чета какво са открили, от кой век, от кое време датират тези открития и какво са направили, къде в страната. И ги събирах и в един миг той като почина, намерих пък негова книга, издадена, много луксозно издание, хубаво. Той разказва в нея за неговите открития, за живота му, за борбата му с Министерството на културата, защото те не са искали да отпускат пари за тези разкопки, за досега му и с мафията, която е искала да го купи няколко пъти, но той въобще е отказал да сътрудничи с тях. Искали са да му финансират неговите идеи за разкопки, той е отказал и така, за трудния му живот. И това, че той почива на разкопките по време на работа, това много ме впечатли и реших, че той човек заслужава да напиша за него нещо. И тогава пък ми хрумна и тракийски сюжет на този роман. Тръгнах да търся за нея, пък то за нея има много неща. И ми попаднаха нейните мемуари и в превод на английски не много добър. Успях да прочета мемуарите и страшно ме допадна тая жена и нейното писане. Тя и приказки е писала, рисувала е, въобще е интересна личност. И участвала е в политиката и така. И най-хубавото нещо, което е направила за мен, е това, че е построила двореца в Балчик, което е едно магично място за мен и винаги ме изненадва с някакви нови неща, като отида. И написах и тази книга, издадохме я, преведоха я на румънски, английски и руски и се продава в двореца, за да могат да я купуват, нали, чуждоязичните туристи. И там направих представяне на книгата, което беше незабравимо също. В галерията на Тихото гнездо беше пълно с хора, имаше правостоящи, не можа да ги събере залата хората
беше много хубаво. После последва, след доста голяма пауза, аз тогава издавах и поезия, последваха тези книги. Викам, аз един път имаше годишнини на Дора Габе, на Йовков. Викам си, дяло да го вземе, аз писах за Китов, писах за Кралицата Румънската, ама тук имаме добро за хора, които заслужават да помнят хората за тях, нещо да направя за тях. И тогава тръгнах от Дора Габе. За нея също имаше доста материали, документални, интервюта, разговори с нея и спомени на доброжанци. И тогава реших да напиша тая книга и да я направя роман, защото роман за тези хора не е писан. И аз съм щастлива, че съм първият човек, който в роман им пресъздава живота. И така, после написах и за Йордан Йовков. Имаше много хора, които се опитваха да ме разобедят. Ма къде отиваш ти, ще пишеш за Дора Габе, за Йовков, ма те са големи имена. Ма ще успееш ли? Да не се изложиш. Викам, че се опитам, а пък ако не се получи и реша, че не е станало, ще се остане за мен, моите опити ще останат за мен, няма да ги издавам и толкова. И да си губиш времето, в това време може да направиш нещо друго. И така, пък после казаха, ти си била много смела. Викам, не знам колко съм смела, ама аз малко съм такъв инат. Като си поставя нещо за цел, гледам да го направя. След тези книги, даже тази година съм с 3 нови книги, което никога не се е случвало, но просто така се получи. Другата нова книга е "Невидимият свят", която е посветена на едно пътуване мое в Рила с една група на белите братя през 22 година. И нямах намерение да издавам тази година, обаче ме запознаха с Стефан Калайджиев от издателство Хелиопол. И като взехме да си разговаряме с него, и той вика, казах му за ръкописа, казах му за той моя пътуване, и той вика, няма го прати този ръкопис да го прочета аз. И ще кажа, ако ми хареса, ще го издавам. И го пратих, той го взе, че го хареса и го издаде. И аз се оказах с втора книга. Викам, сега как ли ще свърши тая година? Тук пък лятото кандидатствах за, понеже имаме 125 годишнина от рождението на Анастас Петров, патриарха на българския балет, който е родом от Добрич, роден в Добрич. И аз, като чух, че още зимата, че ще има такава годишнина, реших да напиша нещо и за него. И ми се стори много интересно, защото около него има много интересни неща. И така, сега в момента е печат и "Принцът в зелено" се казва книгата за него, защото той е обичал да се облича зелено. И са му викали "принца" на българския балет, защото в самото начало той е играл всички роли в опери, в оперети, в балетни спектакли и така. Всяка сутрин слънцето позлатява клепачите и прозорците на очите ми. За света се открехват, а аз самата съм къща, малка и жива, която живее от стари писма и очакване, вълшебство. И това очакване не е самота. То е очакване през деня да се случи някакво чудо. И в такова чудо се случва почти във всеки неин стих. Наистина е невероятно. Някак си ми напомня тихите поети, вътрешната природа, която човек изразява, а тук е изразена много, много чисто и много съкровено. И още нещо. Поздравявам ви за това разголване. Понякога е опасно, но при вас е много, много, много симпатично. Благодаря ви.
Поезията е такова нещо. Трябва да се покажеш душата там. Тази песничка е вълшебна. Омагьосвате и забравяш спомените си. Забравяш мечтите. Влизаш в просторната й стая, пълна със светлина, без покрив и без врата, с изглед към хълмовете на хоризонта. И сам се превръщаш в песничка, която те тънаника. И ще изкуша още едно да ви прочета. Точно причината за тези книги с художничките "Диви ябълки", което е посветено на Гинка Димова, на нейната картина. Диви ябълки. Върху стръмния склон, неогледни и криви, впили корени силни в песъчливата плът, като пламъци греят тези ябълки диви, крили в пазите зимни своя плод уродлив. А душата човешка, неогледна и смешна, ние досъждаме често на самотен живот, без да знаем, че знак е за любов, за надежда, неочаквана сладост крие дивият плод. Ще ви зачета и тук е един монолог. Не знам, малко хора знаят, че Йовков е бил болен и то доста години от живота си, от хронично заболяване, и накрая от него си отива. И то само на 57 години. Представете се, ако този човек, той е имал много идеи, ако ще живял още поне 10 години, какво щеше още да сътвори. Но и за тези години той е бил много дисциплиниран и благодарение и на това заболяване той не е обичал да се събира с никой, да ходи на гости, да си губи времето в разни други неща. Просто всеки ден е работил и е бягал от болката благодарение на писането. Това го е спасяло в някакви моменти. Болката ме разбуди. Идваше на талази. Беше остра, пронизваща. Затихваше за някое време, сякаш ми даваше пауза да отдъхна. После пак прилиташе. Гризеше без острите си зъбки. Отмъкваше парченца от мене и се скриваше някъде. Притаяваше се с плячката си. Тогава се унасях. Отивах на гости на миналото. Отварях вратата на старата класна стая. Учителят ми побелял, ме посрещаше усмихнат. Канеше ме да седна на мястото си и после казваше: "Прочети ми последното, което си написал." Вадих смачканите листи от чантата си и зачитах. Учителят слушаше с наслада, с протворени очи и накрая казваше: "Ще стане от тебе писател. Знаех си, че не съм се излъгал. Тая муха, дето ми е бе пуснал на времето, не ме остави на мира. Ето ме, беден, все на ръба, но упорит. Когато човек упорства нещо да постигне, той непременно стига до някъде. Аз все търсех. Пътят не свършваше. Едно по едно идваха хората и нещата и си отиваха. Въображението вместо да се усмири, да иска отдих, сякаш все повече се разбуждаше. Раздвижваше се, размахваше крила като птица, кръжеше и не спираше. Загубваше се из облаците и пак се връщаше. Ще стане от тебе писател, ще стане, чува гласа на даскала. И пак се унасях. Присънваше ми се жерадна, такава, каквато беше по това време. Това е, няма да чета повече от тази книга. Оставям на вас, ако имате желание, да я прочетете. Ами това е в обща линия покрай мене, това, което аз правя.